Доска отидал там, защото ако това нещо не се мара. Значи това има. Да, тя е същата. Трудно могат да бъдат преброени войводите на България. През различните периоди от историята те са повеждали четите си в името на родината и са оставяли мощна диря след себе си. В стъпките им сега потеглят нови войводи от нов тип. 21 век беше огласен от клетви и обещания. Звучаха по същия начин, както някога – да се брани България и всичко българско. Тези вричания проехтяха над Джеравна. Там се обединиха 61 лидери от цяла България. Идеолог на сдружението е един хореограф. Идеите се раждат по принцип само от едно място. И думата ражда е много точна. Не можеш да измислиш идея. Колкото и да мислиш, колкото и да се тормозиш с някаква умствена дейност, няма как да измислиш нещо хубаво. Раждането на идеята, това е нещо вече велико. При мен специално това се случи докато шофирах една неделя. Просто ми хрумна в рамките на 2 секунди да бъде създаден един събор, в който събор да се събират патриотите от всички краища на страната, но не само да се събират, а и да се обединят в едно сдружение, което да бъде една съвременна организация, патриотична, която да направи революция, но не кървава революция, а духовна революция. Да не си мислите, че аз съм се седял преди 10 години и съм си викал, сега ще направя второ българско възраждане. Не. Изключително е важно новите лидери, т.е. новите войводи, да дават пример, да събират хора и да се опитат по всякакъв начин да възродят българското. Това е най-важното в момента. Според мен това е една от най-добрите идеи, които са се реждали в последните години. Смятам, че всички, които смятат себе си за лидери, за водачи, трябва да приемат воеводската идея и да я следват. Сформират се чети, предвождани от воеводи, които избират за своя кауза в своя регион или в части от България, където те преценят какво ще направят всички те заедно, като чета. Идеята за тази среща, така наречената воеводска среща, да съберат хора, които имат патриотични убеждения и които в досегашния си живот и практика са помагали за възраждането на българщината. Като че ли забравихме българските ценности. А не можеш да се наричаш народ, да имаш достоинство и да нямаш български ценности, да нямаш българска кауза. Каузата е възраждането на българския дух, самочувствие, българската вяра, защото без самочувствие и без кауза нито един народ не е успял. Идеята на този частен фестивал изключва всичко нехарактерно за миналото ни. Там се движи истинско магаре, с истински пискюл, автентична каручка и натурален каруцар. Край тях са опънати павилиони, които подготвят храни, близки до тези, които са поднасяли на дядовците и бабите ни, за да не се нарушава протокола. Три дни в местността Добромерица течеше динамичен междучетнически обмен. Юнаците си мереха пушките, револверите и ятаганите. Браво!
Македонците не играят. Айде ги пробваме с тези. Ние тук оръжието го използваме само като сила, символ на мъжественост, на патриотизъм и на поддържане на традициите. Никой тук не използва оръжието да убива някой друг. Нашето оръжие ще бъдат нашите дела, нашите думи и нашата любов. Ние искаме да направим безкръвна духовна революция. От това нещо има нашия народ полза, нужда. Не от кръв. На кръв сме се нагледали достатъчно. Повече кръв не е необходима. Необходима е любов. Това плътно се доближава до една хипарска фраза от втората половина на миналия век. Правете любов, а не война. Иначе, някога войводите не са били от най-любвеобилните. По-скоро са излъчвали абсолютен авторитет. Не търпяли възражения в четата. Респектирали и бранили реномето си упорито. И днешните 61 водачи маркираха сходни виждания. Ако не бяха комитите, войводите, хайдутите, ако не беше Левски, Ботев, Каравелов, Раковски, нямаше да има България. И ако погледнем нивото на духовността в България в момента, в началото на 21 век, трябва да го отбележим със съжаление. Духовността днес е много по-ниска, отколкото преди освобождението на България от турско робство. Преди освобождението имало хора, които сме наричали възрожденци, които сме наричали будители, имало революционери. Всички тези хора в чужда държава, под турско робство, са направили повече, отколкото днеска прави свободната българска държава за собствения си народ. Под войводи разбирайте съвременни български водачи, лидери, хора, които се доказали в своите области и в своите градове, но които са силно патриотично настроени, готови са да не жалят средства, време, труд, усилия за подкрепяне на българския дух, историята ни, културата ни, езика ни и не на последно място най-богатия фолклор на планетата Земя – българския фолклор. И благодарение на работата ми в ансамбъл Българи, за примерно 10 години във всички градове се запознах с най-хубавите и най-щедрите хора във всички градове. Патриоти, които за българщината са за ансамбъл Българи. Да, ще дадем. И сега реших тия хора просто да ги обединя. Да се познават помежду си. Те повечето са ми като братя, ама той единият ми е брат от Габрово, пък другия от Сливен, двамата не се познават. Ай сега запознайте се, ай сега стеснете си ръцете, ай сега да работим заедно. А пък ако искате, ви си помагайте помежду си и си правете бизнес. Това също е хубаво, защото втората задача на нашата организация е да си помагаме помежду си. Всеки му се налага да има нужда от помощ. Я за хубаво, я за лошо. Налага му се да му се случи нещо в далечен за него град. Обажда се на местния войвода. Войводо, как си? Дай тук помогни, че в твоя град ми е много непознат. Трябва да мери какво си. Веднага няма никакъв проблем. Войводата, освен че е авторитет, той трябва да поддържа един обществен и ако трябва да кажем един съвременен израз дрес-код, войводата трябва ежедневно да се доказва. Той трябва да се доказва както в своето поприще, така и в своя личен живот. Войводата не може да бъде удърпан, да бъде неоприятен. Войводата винаги трябва да бъде най-красиво облечен, той трябва да бъде с най-хубавите дрехи. Войводата не трябва да извършва дейности, които са неприсъщи на неговия обществен статус. Той лоза не може да копае, но виното задължително е войводско питие и то трябва да бъде уважавано първо от войводата. Това всъщност са белезите на обществено поведение на всеки признат лидер и на всеки признат бос и ръководител. Така че фолклора ни е създал, мисля, много симпатични, много хубави образи, които ако ги прилагаме към съвременността ни, нищо няма да загубим. Имам мръза на 200 години. Една влашка имам, я подари един Митко Иванов, се казва. А какво е една чета? Ансамбъл България е една чета. Една фирма може да бъде една чета. Чета може да стане едно читалище. Председателен читалище става войвода,
всичките другите около него, които желаят. Чета може да стане един випуск. Чета може да стане един клас. Всички могат да станат. Четническа държава. Не, аз не искам да ги превърна в четническа държава. Аз искам да има организации. Дали те се казват чети, дали се казват дружини, дали се казват организации, дали се казват бригади, дали се... Каквото искат да се казват. Всеки сам си измисля името, сам си го слага, но са организация. Организацията. Войводата излиза там на трибуната и казва: аз съм войводата на еди коя си чета. Присъединяването на нови членове към сдружението може да става само когато един войвода осигури чета от 7-8-10 на човека, които идват и се регистрират, и те се приемат от досегашния войводски съвет с гласуване с мнозинство. Такъв е реда, такъв е устава. Ами, то има един български лав: войводи много, четници малко, но истината, че ако погледнем, тук вече ще вляза в ролята си на историк, нито един войвода не се е прославил като такъв, ако не е имал сговорна дружина или не е имал сериозна чета. Няма такъв български войвода, който да е станал сам войвода. Четата е тази, която го е избрала, тази, която го е показала, тази, която го е наложила и която, както се казва, воювайки с него, го е направила герой, за да остане той в историята на България. Аз съм днес като почетен войвода. Днес съм без чета тук специално на това мероприятие, иначе съм имал доста чети. Имал съм доста чети. Някои от тях, разбира се, са се разпадали, други са се формирали, но винаги битката е била с нещата, които никой не е смел да ги почва. Войвода без чета няма. Войвода без чета е като вожд без племе или генерал без армия. Тоест, това е някой си, който си мисли, че е лидер, който си мисли, че определя съдбините, но в същото време живота минава покрай него и хората отдавна са го загърбили. За съжаление, днес, като че ли от телевизионните екрани и от мониторите на нашите компютри, често пъти виждаме авторитети, за които можем да използваме това определение войвода без чета. 61 души положиха масова клетва. 61 целунаха знамето и дадоха обещания да градят храмове и паметници, да издават родолюбиви вестници, да се грижат за идните поколения и като цяло за България. Структурата допуска религиозно многообразие. Това пояснява защо при клетвата липсва Евангелие. Няма и кама. Повече са християни. Повече са християни, но въпреки това, когато даваме клетвата, не използваме Библията, нали, да се кълнат пред Библията, поради проста причина, че може да има и мюсюлмани. Има хора от Родопите тук, нали, от смесени райони. Имало е такива смесени чети, имало е мюсюлмани, турци, които са участвали в български чети, така че това е нещо нормално. В тази клетва всеки се кълне да извършва само добри дела за родината и за народа си и да не допусне опетняването с позорни дела, както в личния си, така и в обществения и служебния си живот. Звучи общо, но когато става въпрос за всеки конкретен човек, то всеки човек идва със своята биография, с своите дела. Така че отсъждането ще бъде по съвест и безкомпромисно. Аз, като встъпвам в редиците на Сдружение Пазители на българщината, тържествено се заклевам с всички свои сили и с делата си да подкрепям родолюбивите каузи на Сдружението, да спазвам поетите обещания и да довеждам начинанията си до край, да работя всеотдайно за опазването и популяризирането на българската история, култура, език, традиции и фолклор. С всяко свое действие да подкрепям българския дух, възпитаването в патриотизъм и почет към героите на България.
думите да се покриват с делата ми, а те да са такива, че да не се срамувам от тях. Заклевам се да обичам народа и страната си със същата сила и преданост, с каквато и героичните ми прадеди. Заклевам се да пазя живи националните ценности и националната памет и да ги предам на децата и внуците си. Ако наруша дадената днес клетва, нека името ми да се покрие с позор. Заклех се. Може всички да минем да подкрепим клетвата с целувка на знамето на България. Днеска чухте обещанията на различни хора да направят паметници, да издават книги, да говорят на младите деца в училище, да помогнат за едно така образование, на което младите деца да се върнат към нашите традиции, история, бит, култура. Това нещо трябва да го прави държавата. Всъщност в нормалните общества това нещо, патриотичното възпитание, поддържането на родолюбието, на духа на българина, на традицията, го прави съответната държава. Това е основната причина днес да се събираме така на едни обществени мероприятия, на които като частна инициатива да измисляме мероприятия и инициативи за възраждане на българския дух. При толкова откроени хормони и завишен адреналин неизбежно изниква един въпрос. Кой е баш войводата? Ние българите по принцип сме силни индивидуалисти. И именно за това в тази организация, Пазители на българщата, това е организация на войводите, на лидерите. Да, има управителен съвет и беше логично аз да бъда избран за председател, защото нали, идеята е моя и аз съм тръгнал да я организирам. Но вече идеята не е моя, вече идеята е наша. И самата организация не трябва да има лидер, на който другите се подчиняват. Не, няма такова нещо. Обратното е. Всички войводи, всеки със своята чета. Всеки войвода си води неговите хора. Аз не мога да стана войвода на четата, примерно, на войводата Христо Станев. Те са си негови хора. Но ние двамата с Христо Станев, като се обединим, вече ставим повече. Като дойде, примерно, и Жоро Манев към нас, ставим и така. Тук в тази организация няма баш войвода. Всеки е войвода на собствената си чета и всяка чета си поставя собствени задачи, които реализира. Следващата година на подобен събор докладва кой какво е свършил това, което е обещал. Така че баш войвода няма. Баш войвода може да си има всяка чета. Нали? Всяка чета си има баш войвода, тя си го избира. При толкова много войводи, аз смятам, че единствения риск е някакво разногласие, но мисля, че при една добра дисциплина и при едни добри правила съществува форма на гласуване, така че всичко се взима с мнозинство. Но да не забравяме, че живеем в един друг живот, в демократично общество и не можем все пак на 100% да се опитаме да пресъздадем това, което е било едно време, пък и смея да твърда, че не знаем много добре точно как е било.
Сред юнаците пристъпва една наследница на Сирма войвода. Тя подсказва, че ще управлява авторитарно своята чета, защото иначе ще настъпи анархия. Ако ти си войвода по дух, се чувстваш точно на мястото си. Аз съм готова да направя всичко за това. Да бъда с тях, да съм в гората. Няма да съм като жените, да се оплаквам студено ми, гладно ми, мръсно ми, хапима комар. Няма. За да постигнеш една цел, трябва да минеш през изпитания. Изпитанието е това. Едно време войводите не са се оплаквали. Това е. Те са се жертвали живота, те са го давали живота си. България да бъде свободна, България да защитава позицията си и България да има фолклор, така да кажа, български дрехи и българска азбука. Те са го защитавали това и са се борили за това. Значи ние почнахме вместо Трифон за Разан да имаме Свети Валентин. Сменяме празниците с американски. Просто не стават. Ние трябва да се пазим нашето българското. Ние за това искаме да запазим всичко българско, което нашите деди са ни оставили като наследство. И трябва не само ние да го спазим, трябва да възпитаме по този начин и нашите деца и те да продължават след нас. Както нашите баба и дядо са ни дали възпитанието да седнат, да нас захранят с песента, да ходим на седянки, да съм чепкала вълна, да навивам кълбета. Всичко това нашите деца в момента, днешния ден, не го знаят. Всичко им идва на готово. Чепкала ли си вълна? Да. Много. И съм болели ръцете, и съм чепкала вълна, и съм прекатвала вълна на кръчетало, и кълбета съм така. Всичко съм правила. И ме е харесвало. И съм се чувствала щастлива. Нямахме телевизор в къщи. В смисъл такъв не бяхме 4 внучета. От едната страна на селото, в другото бяхме 7. Като се съберяхме, ние играехме. Ние се забавлявахме. А сега всеки седнал телевизора, новините. Тогава нямаше, тогава само смях. Дядо навъзпитаваше как да бъдем издържливи. Даваше ни една бутилка от бира и ме караше да стоя 10 минути така с дигната ръка. И ако постигнеш да стоиш 10 минути така с дигната ръка с бутилката, после като пуснеш бирата шише и пускаш ръката и тя сама продължава нагоре да че се дига. Много интересни неща са накарали възрастните да правим едно време. Войводите имат мисия да съхранят българското и да разпространяват българското. Те трябва да продължават да дават това, което в момента се случва тук, на този събор. В смисъл да възпитават тяхните деца, да имат деца, да ги събират, да ги организират, да събираме пари, да подпомагаме по нашия начин на нашия български фолклор, да се възстановява, да правим българска музика, да правим църкви, да се чуват български камбани, да правим знамена, да слагаме. Мен ме срам, аз като отида в някоя друга държава, има повече знамена. Ние тук в България нямаме едно знаме. Като влезеш в един град, даже не те посреща с българското знаме в града. Да не говорим и в Родопите какво става. Ни трябва точно е това. Хората, които са откъснати в малките провинциалните градове, да се обединим, да ги захраним с българското, да им напомним, че те са българи, да не са, че никой не ги е изоставил и че някой може да ходи и да ги мачка и да ги тъпче. Те са българи, те са родени в тая държава, те имат традиции, които са оставени на тая държава и на този народ. Ние трябва да ги съхраним и да ги продължим. Ние тук точно за това сме войводи. Да съхраним българщината, да бъдем българи и да възпитаваме по български начин. И да напомним на българите, че българите все още са българи в собствената си държава. Ти си Елена войвода? Да. Елена войвода. В моята чета аз съм баш войводата. Ако има вариант да не се съгласи с моето мнение, се гласува. А много не го допускаш? Що смятам, че съм права. Айде! Войводи! Айде! Чуя знае! Ей, хора! Този е дал 3 милиона за движение. Представете ли си? Най-хубавата маса тук.
Тези разсъждения звучат на Джеравна, където витаят духовете на бележити войводи. По време на национално-освободителната борба много местни жители се включват в четите на Димитър Калачлията, Каратанас, Стоян войвода, Кючук Караджата. Тогава Котленският Балкан е под техен контрол. В края на 1871 година през селцето минава и Васил Левски. 22 души от Джеравна се включват към четата на Стоил войвода по време на априлското въстание. След провала му, турците набиват на кол главите на 7 патриоти, донасят ги в селото и карат хората да минат край тях, за да разберат дали някой от убитите има близки тук. Историята припомня, че бащата на Руско Жейнов запазил самообладание, но докато се прибере до дома си, косата му побеляла. Този драматичен момент е описан от родения в Джеравна писател Йордан Йовков в разказа "Юнашки глави". Това са само щрихи от историята на възрожденското селце. Те до някъде мотивират юнашкото сборище в гората над него. Сред изстрелите отекна една тъжна констатация. Българщината е в опасност. Не ценим историята си и комшиите смело ни ограбват. Виждаш какво става? Други държави се кичат с нашата история, с нашите царе, вдигат им паметници. Това кражбата на история, на идентичност е нещо страшно, все едно да дойде да ти взема личната карта на теб. Конкретният пример е с Македония. Вместо целият свят да знае, че Македония е втората българска държава, както са били княжество България и Източна Румелия, както между другото целият свят е знаел до преди 70-80 години, че в Македония живеят българи, се получава точно обратното. Управляващите в Скопие измислят нова идентичност на базата на фалшифицираната българска история, на присвояване на нашата история, на нашите традиции, на нашите национални герои. И обясняват на света, че всъщност не те, а ние сме фалшификаторите. Ето тук е парадокса. Не може хора като Гоце Делчев, като Даме Груев, като Тодор Александров, като Григор Пърличев, понеже говорим за възрожденци, като Джинот, като хиляди други, като един Паисий Хилендарски, който всъщност е от Македония, е от Банско. Това са хората, които дадоха българското възраждане. Това са хората, които поведоха борбата за българска независима национална църква. Те направиха българския Великден, за който Тончо Жечев написа прекрасна книга. И не само той, разбира се. Тази част от нашата история ние забравяме в България, а друг ни открадва в Скопие. Мисля, че това е едно голямо престъпление към бъдещето на нашите деца, към бъдещето на българския народ и българската нация въобще. Да живее България! Войводите от Добромерица ще бранят България. Ще го правят като връщат мигове от историята, които ни карат да се гордеем като нация. Мигове на величие и славни подвизи. За да го постигнат, ще фокусират вниманието върху младите. Те трябва да помнят миналото, за да градят достойно новата история. Тия малките деца, дето не ги знам какво учат в училище, обаче със сигурност не знаят нещата, които ние ги знаехме, като бяхме първи, втори и трети клас. Махнали са им автори от учебниците по литература, махнали са им велика поезия, защото ставало въпрос там за насилие или за не знам си какво. И те младите не знаят кой е Котче Стеменски. Един подрастващ българин, който живее зад океана, разбива настройката за безпросветно младо поколение. Той е и патриот, и грамотен. Никълъс също отскочи до Жеравна за войводското сборище. О, шипка! 3 деня младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепят и повтарят, на боя ревът пристъпи ужасни. 12 път турски орди лазат по урвата дива и тела я стелят и кръв я залива.
Изследователи на българския фолклор твърдят, че той крие различни кодове. На повърхността изпъква факта, че песните и танците са съхранили до голяма степен нацията. Може ли един народ да създаде най-богатия фолклор в ритмично отношение и това нещо ние да не го използваме? Ако това нещо се превърне в национална политика, ние ще решим всички икономически проблеми на страната. Ние се опитваме да привличаме тук хората с алкохолен туризъм. Ами ако се опитаме с фолклорен туризъм? Аз ще ви кажа нещо, което е мое наблюдение. Това не е научен факт. Но то може да се докаже и може да стане. Най-малкото, което може да се направят изследвания. Понеже тайната на неравноделните размери е неразгадана до този момент, т.е. те съществуват, но не е ясно защо съществуват, защо другите народи нямат такива неравноделни размери. С изключение на тия на Балканите, тук, които са около нас, разбира се. Но не в такова разнообразие, което ги има в България. Много хора задават въпроса, добре, защо това нещо го има, и аз съвсем случайно е така, пак както говорихме за хрумването, за раждането на идеята, веднъж ми хрумна, че не съм виждал колега, защото аз познавам много хореографи, които вече не са между живите, някой от тях или танцор в България да е починал от раково заболяване. Направих си едно допитване с колеги и се оказа, че при хореографи, танцори, хора, които се занимават активно с български фолклор, това заболяване не се среща в никаква форма. Нали, с някакви изключения, примерно 1 на 1000 в цялата история или 2, които са злоупотребявали просто със здравето си по много жесток начин. И ако това нещо се окаже частично вярно, и ако това се превърне в национална политика, аз ви казвам, че в Буенос Айрес ще танцуват пазарджишка копаница. Гарантирам за това. И всички ще се изсипят в нашата държава да видят къде е тая родина на тия невероятни размери. И всички учени ще ги изследват и ще се чудят, абе, Боже Господи, кой ги е създал тия, откъде са дошли и защо ги има? По-елементарните хора мога да ги играя, разбира се, но днеска видях хора, които просто не мога да си помисля колко сила трябва да хвърлят по този въпрос, за да ги науча. Съвсем нормално е, дали, право хоро да мога да играя. Това е тракийско хоро. Така че... но знаете ми, не се разбира се само до тук, но съм много семпли и не се гордея с тях. България е регистрирала една завидна концентрация на войводи. За тях се пеят песни и се разказват легенди. Всичките са достоверни, защото народната памет не лъже. Много са. Много са. Зависи от коя епоха на България. Ако е преди освобождението на България, примерно може да посочим един Стефан Караджа и Хаджи Димитър. Левски също е бил войвода, макар и знаменосец на чета. Ако се върнем малко преди това, всъщност така се каже, бащата на войводите е Георги Стойков Раковски. Това е човека, който е идеолога на четническото движение в България. Самият той е участвал в това движение. Значи, първия, бащата на четничеството в България, бащата на войводите, бащата на всички войводи, в цялата история на България е Георги Раковски. Фигурата на войводата е обект на фолклора и на епоса, и в фолклорните песни дълго се и пространно се обяснява как войводата се избира. Войводата трябва да се докаже. Той трябва да има качества на най-добрия в четите. Той трябва да премине през изпит. Той трябва да хвърля със своята пушка най-точно, да хвърля на най-далече. Той трябва да бъде всепризнатия авторитет, за да може да води четата от ранна пролет до късна есен.
Затова войводата в смисъла на тази дума е човек, който е получил и доказал своя авторитет пред онези хора, които трябва да води след себе си. И тук е и второто изискване на войводата. Войводата действително трябва да бъде първия и той трябва да бъде отговорен за тези, които са му дали доверието и от които е получил правото си на пръв в четата. В този смисъл войводата е едно морално признание, един авторитет на водачество, на лидерство и често пъти хора, които на пръв поглед не се открояват в живота ни с определена кариера или с обществено поведение, от своите приятели, от своите близки се получават това прозвище, именно защото са завоювали по някакъв начин авторитета и признанието на кръга, в който те съществуват. А що се отнася до нашата история, войводите никак не са малко. На огромната част от тях именно това определение им е било признато при живе. Те са били наричани войводо или войводата от техните приятели, от техните хора, които са живеели в едно и също битие. Така че това е една, бих казал по-скоро, морална категория на признат лидер, на признат водач, на авторитет в едно или друго поприще, днес можем да кажем в по-широк смисъл, а не само в онова традиционно разбиране на военен ръководител, на водач на чете или войвода на някаква криминална банда, примерно. Лидерското обединение от 21 век търси масовост. Сега войводите са 61, но ще станат стотици. Когато се умножат достатъчно, ще погледнат към жълтите павета. Всъщност, май вече гледат натам. Тогава ще се очертае една идилична картина, в която страната цъфти. Идеята е, чрез създаването на воеводски чети и привличането на все по-широк кръг и по-широк кръг симпатизанти, това сдружение да се разшири и ако тази година в него членуваха 61 члена, след няколко години да бъдат над 600. Когато стане много, нашия глас да се чува, защото сме много. Ако аз застана и кажа, аз съм Христо Димитров и искам еди какво си, ще кажат, кой си ти, Христо? Но той има още 66 000 христовци в България. Що пък теб трябва да слушаме? А пък когато отидем 5000 души и кажем, не искаме еди какво си, друга работа, тук народ е много. Ето, това е вече в последствие се случи. Нали? Сега, като сме няколко стотин души, това нещо няма как да стане. Обаче в последствие ще се получи. И спокойно можем да си направим един парад на войводите на четите, на жълти павета в София, да поканим президента да излезе да приемем парада и да минаваме там един час хора, патриоти, облечени с народни носи, с знамена, с чети и с песен на уста. Ето това е нещо, което зарежда българина. Ето от такова нещо имаме нужда. И ето как в България ще започват да се получават красиви неща. Тук ще изникне една чешма, там ще се оправи довара на еди коя се църква, айде там един паметник ще се вдигне, айде на другото място пък друг ще се реставрира, айде книги ще започнат да се издават, концерти ще се изнасят, сайтови ще се правят и България започва да се променя. И това нещо ние наричаме възраждане. И много скоро в протокол на държавата съм абсолютно убеден, че ние ще успеем това нещо да го прекараме националната носия, да бъде най-официалното облекло в страната, така както е в Шотландия, както е в Англия, така както е в Япония. Ако видиш някой японец с кимоно облечен, значи той отива на много високо място. Той е облечен на по-високо от фрак. Това е смисъла на това нещо. И много често вече ни се обаждат да не искат носии, защото еди коя си фирма правила тимбилдинг, всички ти облечени трябва да бъдат с народни носии. Еди кой си бизнесмен прави рожден ден, 50 годишен юбилей, всички ти дрес-код, национална носия. Това е мощното влияние на съвременните войводи. Те са срещу пороците на демокрацията. Политическата класа се самоизолира. Освободената ниша по естествен път се заема от войводите. Така в един момент може да се получи сливане на държава и чети.
По-точно, държавата ще стане една компактна чета. Тогава начало може да застане поредният харизматичен водач. Има нужда и от духовност. Ние не можем да бъдем нация в 21 век, не може да бъдем и държава просперираща, успешна, ако нямаме дух, ако нямаме кауза. Пак ще го повторя. Няма в световната история нация, която да е успяла без да има обща кауза. Ние забравихме девиза на българската конституция. Съединението прави силата. Ние нито сме съединени, нито сме силни. Четата е една съставна част, малка част. Четата е един детайл, като точно идеята на воеводската среща е да се съберат, да се съюзат и да се сдружат множество чети, множество хора, множество воеводи, които да направят едно голямо общо, което вече да бъде паралела на държавата, където я няма. Тя отсъства. С действията на всички държавници, управленци, политици, които олицетворяват държавата, нали, и българския народ, разбира се, но със своите действия и своето отношение по отношение на българския фолклор, българските традиции, българската култура въобще, общо и отношението на държавата, смятам, че тя сама се изолира по този начин и провокира патриотичните настроения и намерения на точно такъв род събори и сбирки. Това воеводско обединение е алтернатива на безродието, на нихилизма, на всичко, което пречи на самочувствието на съвременния българин или по друг начин казано пречи на съвременния българин да има гордост и самочувствие за това, че е българин. Или като цяло на всички тези течащи в всички области на обществения и политическия живот чалга явления. Алтернативата е връщането към фолклора, връщането към традициите, връщането към музиката, а това, както знаете, са основните стълбове на националната идентичност. Много малко хора го казват, но истината е, че българин е оцелял не само благодарение на езика и на християнството, а и на традициите и на фолклора си. Те са били антитеза на турския поробител, те са били антитеза на опитите за външно влияние и ние се обръщаме пак към тези непреходни ценности, за да помогнем на българския народ да осъзнае своята традиционна ценностна система и да се гордее, че е българин. Това са част от воеводите на България, които са имали смелостта да кажат: аз съм воевода, аз съм водач. Нещо, което е много трудно в днешно време. Много от хората са скромни, не защото са скромни, защото са страхливи. Така че това, че те дават пример в момента, трябва да бъде уважено и трябва да бъде аплодирано. Защото в България наистина има нужда от истински водачи, не от ними такива, които първи бягат, когато стане напечено. България има нужда от хора, които наистина да защитават нейните традиции, нейния дух, въобще българщината. Освен съществуването на харизматична личност, на лидер, трябва да съществува и хора, които признават тази харизматичност и това лидерство и готовност да следваме лидери. Мисля, че сред нас в съвременния ни живот това като че ли ни малко липсва. Липсва ни тази готовност да признаем лидерството на един човек и да следваме, макар и с жертва на собственото си его, неговото лидерско място и неговото лидерско поведение в името на една обща кауза, защото лидера се признава и се следва не заради неговата личност, а заради каузата, която е поел да изпълни заедно с останалите, които са го последвали. Народът пази истории за драматични битки, саможертва и гибел. В съзнанието на основателя на съвременното воеводско обединение изпъква един миг от живота на Георги Кондолов. По време на едно от сраженията го раняват смъртоносно. Той, понеже не иска да бъде оставен, няма как да го носят, нали? Иска да го убият с неговата пушка някои от неговите хора. Тогава воеводите са теглили жреби
теглят жреби и се пада на Христо Македончето да убие войводата. Войводата посочва своя заместник, нали, за нов войвода на четата и им заповядва, като го убият, да го заровят на място, където са го убили и след това да играят хоро отгоре върху гроба му. За да бъде отъпкан толкова добре, че турците да не могат да разберат, че там е имало гроб, да не го изкопаят и да се гаврят с трупа му. И това е един уникален момент. Комитите играят хоро върху гроба на мъртвия си войвода. Не мога да се представя нещо по-страшно и по-силно. Историята отхвърля образа на гладния и жаден войвода. Такъв няма. Тук яденето и пиенето е по подобен начин, както сме облечени. Значи, храната, напитките са такива, каквито са били преди 100 години. Домашна ракия, домашно вино и приключихме с алкохола. Няма други алкохоли, освен това. Разбира се, има бира, да. Лимонади, такива напитки, бъс, сок от бъс, хляба зароен в земята, чеверметата, картофите зароени в жърта, разбира се, скарата, кебабче и кюфте винаги е имало. И ето, преживяването става още по-пълно. Облечен с национална носия, слушайки родопските гайди или македонските зурни и ядяйки такива вкусни неща, изживяването става пълно. Така протоколната, официалната част е свършила, тогава човек освобождава действията си, мислите си и се получават доста импровизирани и точно в целта идеи, попадения, върху които да се работи. Това е неизбежно. Това трябва задължително да го има, защото според мен това е съставна част от всяка една сериозна работа. В традицията не смятам, че е имало кой знае каква голяма разлика от сега това, което се опитваме да правим. Тоест, домашна ракия и домашно хубаво качествено вино. Домашно хубаво качествено мезе, сирене, кашкавал, чеверме. Мисля, че това са били основните хранителни продукти при така увеселителната част на четите и на войводите. Аз обичам да казвам, че не им е било лесно на войводите и на четите, които предимно са се хранили с месо, приготвено на полеви условия и липса на хляб. Тоест, според мен хляба им е липсва много на войводите и на четите. Тежко е било. Войводи! Че я знае! Хора! Този е дал 3 милиона за... По стара войводска традиция се пие червено вино. Това с ракията е навлязло в последствие повече в митологията. Но първо пие войводата. Той дига тос и казва: на здраве, дружина. И те му отговарят: на здраве, войводо. Пие се вино, както виждате има и чевермета. Разбира се, червено вино без чеверме не върви. Всички добри начинания в българската история, пък и в човешката история, обикновено са преминавали през трапезата. Ние уважихме тази традиционно българска трапеза. Виждате, че организаторите са положили изключителни усилия да предлагат само автентична българска кухня, храна. Тук виждате, че няма някакви от приспособленията характерни за цивилизационния начин на хранене. Забавленията винаги са били част от войводството и може би това е привличало много повече от хората, не осъзнавайки
че всъщност за да си водач е много по-тежко, отколкото тази забавна част, която само те виждат. Но разбира се, един войвода трябва да може да се забавлява по начин, по който също да увлича хората. В днешно време, ако правим така връзка с днешното време, може би това е действително тимбилдинга. Един голям войвода, полковник Дрангов, който е един от най-големите военни педагози, има една сентенция, която казва: празна ранница не пази граница. Един войвода без чеверме и без чаша вино е просто един гладен и жаден войвода. Самите майстори на чевермета, които 3 дни отглеждаха четите, поясниха какъв е етикетът на хранене. Животното е най-големият фактор. Ако е по-младо животно, става по-бързо, по-добро изпичане, по-крехко е. Малото животно. Докато по-голямото животно иска повече време. И той става, не че не става. Животното трябва да бъде... не трябва да бъде слабо животно. Разбираш ли? Това е фактора, който играе много голяма роля. Фактора, животното трябва да бъде така средна хубавост. Не трябва, слабото животно не става. Трябва да бъде нещо средна хубавост, така се каже. Младо, старо, всичкото е фактор. Също фактора е вече подготовката, огъня. Огъня на едно животно е много важен фактор. Преди да почне докато го запече, си го мажеме с мазнина, да може да ни загори. След като заври, вече спокойно, като заври самото животно, спокойно. Но огъня много е важен как ще му го даваш, нали? Това е фактора. Огъня полека, така. И иска се да отделиш време, така. Не време да се отдели, да погледнеш някакси сериозно на това нещо. Не може да печеш, да се пече и да такова. Трябва да си има един човек постоянно с това нещо, което се занимава. Чевермежията, уравновесен, спокоен, философските нещата, да. Така трябва да бъде. Спокоен човек. Това е спокойна професия, някакси... точно това е, че човека трябва да бъде уравновесен много. Тук не трябва предпрямност, тук бързане няма. Чеверме и жена се бара само с ръце. Това е. Чевермето топи дистанцията между хората и отваря гърло. Когато се съберат толкова войводи, денят в гората неусетно прелива в нощ. И обратно.
Да живее България! Това са само 3 дни от живота на 61 воеводи от нов тип и техните следовници. През това време над Джеребна се утвърди една устойчива линия – клетва, стрелба, шествия на гайдари и зурнаджии, чевермета, танци и пак клетви. Един скок назад във времето, но и бързо връщане в наши дни. Ай на Байрактара! Много голямо парче. Така.